Здравейте, казвам се Нели Сиракова. Аз съм професионална актриса. Завършила съм надфис Кръстю Сарафов със специалност актьорско майсторство за кино и телевизия при професор Никола Корабов и професор Стефан Данаилов като преподавател за драматичен театър с квалификационна степен магистър. От завършването си до момента работя като актриса на щат в драматичен театър Пазарджик. Зад гърба си имам над 40 роли, повече от половината главни. За работата си като актриса до момента съм получила 2 награди и 1 номинация за ИКАР. Снимала съм в реклами, филми, в сериалите Стъклен дом, Откраднат живот, Етажна собственост, Революция Z и Братя. От дете до завършване на средното си образование съм се занимавала активно с спорт. Тренирала съм лека атлетика, волейбол, занимавала съм се джаз балет, класически балет, таеквондо. Умея да шофирам, имам шофьорска книжка, мога да плувам, говоря руски. Омъжена съм и имам син. Благодаря за вниманието, ще се радвам да работим заедно.